Имаш стара камера, която е време за смяна. Или пък търсиш бюджетно решение с добро качество и умни функции. Ние от Kasaba Systems имаме правилното решение за теб. Wi-Fi камера TRX Robot 27. Камерата разполага с 4 мегапикселова резолюция, цветно-нощно виждане до 30 метра, вграден микрофон и говорител за двупосочна аудиовръзка. Можеш да я въртиш отдалечено през телефона си и да преглеждаш записите, съхранени на карта памет. Получаваш известия в реално време при засичане на всякакво движение или само при детекция на хора. Работи самостоятелно с безплатното мобилно приложение ICC, като може да се свърже и в система с NVR или на компютър. Разполага с удобна стойка за монтаж на стена и е защитена от влага и прах с рейтинг IP66. Камерата TRX Robot 27 е идеалното решение за наблюдение на къщи, търговски обекти или офиси, а сега е на топ цена в нашата коледна акция. Разгледай я сега на kasabasystems.com.